Така, уважаеми господа, сега ще ви покажа какви цигари се пушат в нас и се продават в веригите, като Kaufland, Lidl и така нататък. Една цигара се взимете, показвам ви, без да я слагам в устата, ще я запала. Както виждате, цигарата започва да гори като огнепроводен шнур. За успешен опит запалваме. Запалваме и изчакваме без дърпане да видим тази смрад как ще гори. Ето, няма кой да дърпа. Това е марката е Давидов на камерата, Давидов Slim Gold. Смъртта е неописуема. По принцип една цигара не може да гори така самостоятелно, но тези са изключение, не само тази марка. Общо взето виждате как той нещо чади, като все едно е огнепроводен фитил. Дали има лаборатория, която да изследва тези цигари, да види какво се съдържа в тях и кой ги разпространява в търговските вериги. Ще изчакаме да видим тази цигара как ще изгори сама до филтъра. Смъртта не е нещо неизгорело масло, изгорела нафта, нещо друго, но и цигара, отрова. По стечение на обстоятелствата, такива цигари на един човек му спря дишането и сърдечната дейност. Лекарите казали, че му спрява за 10 секунди. В комбинация, не знам, може би с някаква бира, какво се съдържа в тези цигари, опасно нещо. Виждате как цигарата почва да... Виждате, ето някой да пуши, нито я дърпа някой, нито я сеца. Виждате какво се случва. Тя си гори като все едно гори огънче. Ето, това е. Виждате каква красота е. Трябва да изтръскам. Ето тук. Да тръсна, за да само да видя вашата така камера. Ще държа тук в пепелника. Не знам дали се вижда. Така ще го ставя. Така ще я държа, да видите ефекта поразителен. Комшиите затварят прозорците от тази смрад. Виждате как гори. Виждате как гори без да се дърпа. Ето. Виждате как гори тази цигара без да се дърпа. Това е страшна работа. Ако някой има ентусиаст от Imperial Tobacco, мога да го почерпа, да изпуши една-две цигари, но не дам гаранция за неговото здравословно състояние, дали ще оцелее. Ето. Държа
цигарата съвсем. Ето. Хубавата новина за вас е, че не са само вашите цигари така. Всички марки, почти купувани от мен, са ето. Всички марки купувани от мен в търговските вериги, като Kaufland най-вече, бензостанциите, Лукойл, Shell са и от големи магазини горят като огнепроводен фитил. Само където не гърми здравето, с инсулти, спиране на сърдечната дейност, колапс може да настъпи, колапс е настъпил и припадъци от тия цигари, които не се знае ли се от кого са произведени, от кого са, чия ръка ги е сложила на търговската витрина, да троват някои. Както виждате, това е абсолютен прецедент. Качествените цигари никога не горят като огнепроводен фитил. Обикновено гаснат веднага. Ето виждате как изгорят този хубав папирус. Този папирус. Цигари са достойни за почват да се навъртат разни коли наоколо, може би във връзка с вашите цигари. Не са ваши, те са техни. Те не са вашите цигари, те са техни на тези коли, които се навъртат, може би. Ето, видяхте, че изгоря този буклук. Виждате как изгоря една цигара маркова. Това се случва и с Рокманс, и с Дънхил, и с всички видове цигари, купувани от лицето Любомир Панов, се казва. Блогър не съм. Ето. Кой ги разпространява? Може да имаме само предположение. Коя ръка ги е сложила тези отрови? Надяваме се да разберем. Не ние, който трябва. Гасиме цигарата, защото вече смъртта е неописуема.